Ето ги моето второ видео, едно корабче, което пътува по другата река, в Лион. На 5-6 14-та година с моето бушче от Берлин през Кьон, Страсбург, красота, красотище, красота, красива е наистина, единствено който наистина ми харесва. Ето ме мера колко съм красив. Хе-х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 ъ-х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 ъ-
Приятелно видео. Първото ми пътуване в Лион. Берлин, Лион, Барселона. Соция Транса. Имам къща в Испания, където ми харесва най-много. С басенчи, точно на океана, лето на Средно море, Средиземното море. Оли моли. И стоп. Последен стоп. Оп.